Преди повече от 1000 години, тук, по тези земи, се е писала една от най-драматичните български истории. Покрай брега на река Стромешница се тръгва по красива алея, преминаваща през мост над реката и водеща до началото на парка музей, последната крепост на цар Самуил. По пътя има поставени указателни табели. На 23 октомври 1982 г. с голяма тържественост се открива Национален парк музей, включващ останките от средновековното укрепление и селище, които са консервирани, а районът около него е благоустроен. Отдалече се вижда изграден монумент от 4 пилона, високи 25 метра. Те са свързани помежду си с кръгла панорамна площадка, от която можете да се насладите на красивата гледка към 3 държави – Гърция, Македония и България. В музейната част може да се види копие на Самуиловия надпис, един от най-старите датирани надписи на кирилица, както и макет какво е представлявала цялостно крепостта. Ето го и него, бронзовият паметник на цар Самуил, дело на художника Борис Гондов. Изразителна, величествена фигура в цял ръст, но с превити колене. Владетелят, прекършен не от поражението, а от болката, която ще го убие по своите осакатени сподвижници. От двете му страни на пана са изобразени релефите на войниците, едновременно трагични и величави. Това не е всичко, защото продължаваме към друга велика крепост на нашия велик български цар Самуил. Средновековната крепост, обграждала столицата на първото българско царство Охрид, днес Северна Македония. По-късно наречена в чест на цар Самуил. Виждаме и първата порта, която е вход към вътрешността на крепостта. Стените на крепостта са с дължина около 3 км и обграждат най-високата част на стария град. Крепостта заема стратегическо положение, доминирайки над целия град и езерото. Разположена е на 80 метра надморска височина над езерото и е била естествено защитена от стръмни склонове от всички страни. Тя е била Акрополът, горният град на античния Лихнит и средновековният Охрид. Днес Самуиловата крепост е един от най-посещаваните обекти в Охрид. Крепостта предлага не само поглед към хилядолетната история, но и незабравими панорамни гледки. Посетете я, за да усетите духа на отминалото царство. Харесайте това видео и не забравяйте да се абонирате с камбанката.